идеалния партньор. Чаровен, грижовен и джентълмен. Красива, забавна и истинска. Трябва да е грижовен, задължително. Трябва да е по-умен от мен, задължително. Да има чувство за хумор, задължително. Ти би ли излязъл на среща със себе си? Не. Ще се разочарвам прекалено много. Да. Би било забавно. Ако съм добра тони, да. Кога съм лоша, път бъде. Кога трябва да бъде направена голямата крачка? Няма да има перфектен момент. Живота никога не е имало. Аз хората се познават толкова добре вече, че могат да живеят заедно и не има проблем тогава. Най-трудният въпрос. Трябва да познаваш човека много добре. Бог ще ме покаже. Може да сте секс? Преди брака, да. Докато не се оженя, тогава вече не може. Не мисля. Не, да. След брака е друг въпрос. Какъв съвет би дал на отсрещния пол? Да слагате по-малко грим. Говорете повече. Бъдете себе си, защото тогава правилният човек ще ви оцени. Не чакат всичко наготово от момичетата. Кой е силният пол? Не знам, това вече е днешно време, нещата малко се обърнаха. Зависи от ситуацията. Дует или дуел? Искам да сме дует. От брака или извън? Влюбен ли си? В момента не. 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 Да. Не. Не знам. Не. Предполагам. В момента не. Да. Какво е любовта? Тя не е моментно чувство. Левоточие. Повече от приятелство, повече от привличане. Бог. Тя е нещо, което продължава времето. Чувство. Мечта. Нещо, което не може да се опише. Повече от добро прекарване с някого. Всичко и една малка част от това, което е рай. Здравейте! Добре дошли на нашата осма тема на завръзката. Може би е една от най-пиперливите ни теми за секса. И така, осма тема, отиваме към края, но всяка тема е важна сама по себе си и запълва цялата обща картина, която си искаме да научим и да почнем да прилагаме. В началото ще можем да прославим нашия Бог и ще покана Бенда. С добри неща и как да ти благодаря, но всичко сторено за мен. Любов и мир ми даде ти, взе от пълнотата си, да ме окъпеш светлина. Сърцето ми привикна да живее с те. Обсито всеки ден в Поглеждам слънцето и знам, оставаш верен винаги. Сърцето ми привикна да живе.
всеки ден в твоята доброта. Но причини да съм жив, имам да пиша песни аз, имам сърце и имам глас. И път, по който да вървя, любов за да не споделя, имам сърце и имам глас. Причини да съм жив, имам да пиша песни аз, имам сърце и имам глас. Път, по който да вървя, любов за да не споделя, имам сърце и имам сърце имам глас. И по който да вървя, любов за да не споделя, имам сърце имам глас. Но причини да съм жив, имам да пиша песни аз, имам сърце Татко на Бесен, че тази вечер можем да бъдем тук, да разберем защо живеем, какви са щастията ни в живота, Господи, да разберем повече за отношенията помежду ни и това какви са, какви отношения, Господи, ти обичаш да виждаш помежду ни. Моля те, ти ни води с духа си и нека всичко, Господи, което се случва тук, нека то бъде по твоята воля. Амин. Така, както и казах, осма тема, може би най-провокативната, сексът и неговото истинско значение. Затова ще поканам Слави да видя какво може да ни сподели по този въпрос. Благодаря ти, Дани. Може би следващата тема ще е още по-интересна, защото тя ще носи заглавието «Как да живееме без секс». За известно време. Разбира се, има някакво уточнение в темата. Искам да започна идеята ни за каква е истинската същност на секса отново с нашия любим текст. Надявам се вече да сте го научили. Повтаряме го всеки един път в самото начало. Това беше една претенция, която Исус Христос отправя към нас. И тя е, че, спомняте ли си, я да видим момичетата на втория ред. Кари, спомниш ли си? Исус ни обещава, че идва в този свят, за да ни даде живот. И то изобилен живот, да. Не какъв да е. Живот преизпълнен със щастие, с радост, с мисъл, може би, което е най-ценното нещо. И сега, може би, този текст в най-пълна степен се свързва с темата, за която ще си говорим. За един млад човек, когато се каже изобилен живот, една от, може би, първите асоциации, които идват в ума му, това е да намери прекрасната, съвършенната, добре изглеждащата жена и да бъде с нея. Е, дошло е времето, когато той ще бъде с нея. Това е едно от изобилията, които Исус Христос ни обещава. Но кога то може да бъде наистина изобилие в нашия живот? Първо искам да се върнем малко назад, когато Бог започва да твори всичко и да хвърлим един поглед на Вселената така отгоре. Или да бъдем по-скромни, да хвърлим един поглед, когато Той е сътворявал Земята. Какво прави Бог? Създава една материя, която е доста разбъркана, хаотична. Обаче материя, в която има огромен потенциал. И след това Бог започва да подрежда тази хаотична маса. По какъв начин подрежда всичко?
Спомните ли си? Той казва, че разделя. Първото нещо, което прави, е да раздели светлината от тъмнината. Добре, и това беше добре, казва Господ. Следващото нещо, което прави, е да раздели вода от водата, да се появи небесен свод. И констатацията отново е, добре, това беше добре. Следващото нещо е да раздели вода от сушата. Появява се сушата, отново Бог разделя и констатацията е, да, и това беше добре. И след като Бог разделя, тогава започва да се появяват плодове. Започва да прораства трева, създава животните, след това и човека. Плодовете идват след като Бог е разделил някакви неща. И констатацията като цяло е, всичко беше твърде добро. С изключение на една констатация. Добро, добро, добро и изведнъж Бог констатира, не е добро. За кое не е добро? Не е добро човекът да живее сам. Това е идеята, това е нещо, което Бог забелязва. И какво мислите прави, когато го вижда? Той го разделя отново. Разделя го на мъж и на жена. За да може, когато те се слеят един ден, да изпитат това удовлетворение, онова пълно щастие на единството. За да могат да оценят това единство, което Бог създава. И така, Бог създава човекът мъж и жена. Битие, 1 глава, 27 стих. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Бог създава сексуалността още от самото начало. Но когато кажем сексуалност, ние много често си представяме интимните взаимоотношения само. Но не, сексуалността е нещо повече от различната анатомия на мъжа и на жената. Сексуалността е разлика в тяхната физиология, в тяхната физика. Мъжът е по-силен, жената е по-крех. В тяхното социално поведение. Всеки има определена роля в обществото. Мъжът има една роля, жената има друга роля. Друга разлика. В тяхното психическо съзнание, в психиката им. Мъжът мисли по един начин, жената мисли по различен начин, по друг начин от мъжа. И въпреки това, те са създадени един за друг. Текста, върху който бих искал да спрем днес вниманието си, се намира в Битие, 2 глава и там 24 стих. Там е описана сексуалността. Там Бог говори за това как мъжът и жената стават една плът. Затова ще остави баща си и майка си и ще се привържи към жена си и те ще бъдат една плът. Какво е мястото на сексуалността? Кога се появява точно? И от тук ние можем да разберем и нейния смисъл. Ще остави, ще се привърже и след това се появява идеята, ще бъдат една плът. Има няколко неща, които трябва да се случат преди мъжът и жената да бъдат една плът. И първото е да остави своите близки, майка си и баща си, и второто е да се привърже към жена си и едва тогава идва идеята за тази интимна близост. Сексуалният акт има своя смисъл, когато са изпълнени първите две условия. В много случаи той помага това нещо да се случи. Помага мъжа да се отдели от жена си, от семейството си, от баща си, от майка си. Жената по същия начин и двамата да се слеят и да бъдат едно. Ако това наистина го приемем за истина, тогава трябва да бъдем много внимателни с кой имаме интимни взаимоотношения. Защо? Защото се предполага, че с този човек ще бъдем една плът. Апостол Павел казва това нещо в 1 Коринтяни, 6 глава, 16 стих. Или не знаете, че който се снушава с блудница е едно тяло с нея? Това е малко притеснително. Защото казва, двамата ще бъдат една плът. Павел ни набляга, акцентира върху тази идея. Трябва да внимавам с кой ще бъда една плът. Трябва да внимавам с кой ще бъда интимно близък, защото искам или не, аз ще стана една плът с него. Аз ще се променя по някакъв начин. Аз ще променя и усрещния, но той ще промени и мен. Каква е истинската цел на секса? Защо Бог ни е създал различни и защо се привличаме един друг? Може би на пръв поглед така ще ни излезне идеята, за да имаме деца, за да може да се изпълни онова благословение, което Бог ни обещава. Плодете се, размножавайте се, обладайте земята. Отново се връщаме на нашия основен текст.
който разкрива същността на секса. Какво казва той? Каква е същността? За да има деца? Не. За да бъдат една плът. За да бъдат близки помежду си. Емоционално, физически, психически. И чак тогава идва плодът на тази близост. Чак тогава се появяват децата, тогава се появява онова благословение, за което Бог говори. Затова секса с подходящото лице на подходящото време е нещо прекрасно. И точно обратното. Ако ние избързаме, или пък ако не сме с подходящия човек, животът може да изглежда доста, доста по-неприятен. Има две заблуждаващи послания, които светът отправя към нас. И много често хората от определени християнски деноминации ги приемат тези послания. Първото, че сексът е нещо, което Бог, от което Бог се дистанцира. Нещо не толкова добро. И в тази връзка, за да бъда извисен духовно, необходимо да се въздържам и необходимо да нямам жена, да не се женя. Това правят свещениците в православната църква и ако аз съм искрен православен човек, който искам да посветя живота си на Бог напълно, в един определен момент пред мен ще изникне въпроса: аз не трябва да се оженя. Това се случва и с католическите свещеници. Те могат много да обичат Бог, но трябва да знаят, че за да могат да му служат напълно, те трябва да се дистанцират от това, от това да се оженят. Не трябва да имат съпруги. Това е нещо, което пък тласка в другата крайност останалата част от обществото. Защото хората си казват: това е много висок критерий за мен. Ако Бог изисква аз да нямам интимни взаимоотношения с жена си или да не се женя въобще, това е нещо непосилно за мен. И тогава тази друга група, друга категория хора отива в другата крайност. На абсолютна поквара, на абсолютно морално разложение, на безразборни връзки, защото не е възможно да постигне идеала, който Бог дава. В действителност това ли има предвид Господ? Виждаме Моисей, виждаме Авраам, виждаме много библейски примери на личности, които в действителност са избрани от Бог, дори Моисей възкресен от Бог и въпреки това той имал съпруга. Бог не е против секса и има една книга в Библията, която е доста притеснителна за четене, която много често избягваме, Песен на песните, и там съвсем открито Соломон разкрива едни доста близки взаимоотношения, доста интимни взаимоотношения, които могат да ни притеснят. И да си кажем, в самата Библия има такива текстове, това е малко смущаващо. Песен на песните, 7 глава от 1 стих надолу. Колко са красиви краката ти с чехлите дъще на княза. Твоите закръглени бедра са подобни на гърлица, изделие на художнически ръце. Пъпът ти е като обла чаша, от която не липсва подправено вино. Коремът ти е като житен купен, ограден с кремове. Цялата глава говори наистина за едни доста близки, доста интимни взаимоотношения. Това е писанието, което Соломон е написал, вдъхновен от красотата на своята избранница. Бог, проектантът, в действителност иска хората да се възползват от секса по най-добрия начин, за да бъдат напълно щастливи и за да имат този благодатен живот, за който споменахме в самото начало. Само че ние изпадаме в две крайности. Когато Бог ни казва: изчакайте, не бързайте, за вашите интимни взаимоотношения има време, ние казваме: защо да чакам? Може би Бог задържа някаква радост от мен и бързаме да правим, да създаваме такива взаимоотношения. Следващия момент, когато ние вече сме женени, когато имаме семейство, тогава Бог ни насърчава и ни казва: бъдете заедно, не се лишавайте един от друг. Апостол Павел казва това нещо в 1 Коринтияни 7 глава, 5 стих казва: не се лишавайте един от друг от съпружеско сношение, освен ако бъде по съгласие за малко време, за да пребъдвате в молитва и пак бъдете заедно. Защо? За да не би Сатана да ви изкушава чрез вашата невъзможност да се въздържате. След като се оженим, Бог ни насърчава чрез Павел: бъдете заедно, не се лишавайте.
Тогава пък ние си казваме, как да бъда заедно с този човек? Той е толкова невъзпитан, хигиената му не е на абсолютно ниво, много често е болен или постоянно по някакъв начин ме ядосва. Как да бъда с този човек? Другата крайност. Трудно е да имаш близки, интимни взаимоотношения с човек, с който не се разбираш. Трудно може да си представиш да си сексуално близък с съпругата си, с която си се скарал преди един час. И много често в живота се получава неразбирателство, раздалечаване на мъжа и жената духовно, емоционално и, разбира се, сексуалното раздалечаване идва като естествен процес след това. Говорил съм си с много хора, които имат разделени семейства или които имат неразбирателство в тях и са пред развод. И едно от нещата, които те споделят в много от случаите, е, че не са имали интимна близост със своя партньор за повече от година, което е много притеснително. Повече от година мъжът не е бил близък с жена си. Защо? Поради липсата на предните две условия. Поради липсата на духовно единство, поради липсата на разбирателство, на емоционална близост между двамата. Тогава те биват атакувани и, разбира се, един от двамата се огъва, по-често мъжа, и изневерява на съпругата си. Какъв е нашият тест за любов? Може ли сексът да бъде някакъв тест, дали обичам усрещния човек? Трябва ли да имаме момент на изпробване, за да разберем дали сме съвместими с усрещния човек, дали сме сексуално съвместими? Това е може би въпроса, с който е бомбандирано съвременното младо поколение. Много често младите хора казват, аз трябва да съм сигурен, че с този човек ще си пасна напълно в интимно отношение. И затова трябва да пробвам. Дали обаче това е така? Има едно изказване, което много ми хареса и си го записах. Да се изпробва сексът преди брака, това е да пробваш да скочиш с парашут от 10 метра височина. Няма как да се отвори. Трудно е с един единствен акт или с няколко да установиш, че ти си пасва с усрещния човек. Напротив, много по-вероятно е да останеш с впечатлението, че не си пасваш с него. Защото сексът не включва само интимните взаимоотношения, той включва и духовната обвързаност. С всеки изминал ден, колкото по-близки стават духовно хората, толкова удовлетворението им и от тяхната интимна близост ще бъде много по-голямо. Попитали един професор на 84 години, кога сексът спира да бъде приятен. И той отговорил, вероятно след 84-та година. До този момент човекът е бил удовлетворен. С течение на времето, интимността между двамата партньори би трябвало да става много по-задълбочена и удовлетворението им от тяхната близост да бъде много по-пълно, отколкото при първите им срещи, при първите им интимни актове. И това е, защото двамата се опознават повече, защото двамата стават много по-близки духовно и емоционално. И тогава като естествен резултат, интимната близост се получава и тя е успешна. Ако можеш да се докажеш, че обичаш усрещния човек, без да бъдеш интимно близък с него, това означава, че ти наистина го обичаш. Много често секса се ползва като тест за любов, като някакво вричане на усрещния в любов. Ако ти ме обичаш, ти ще бъдеш с мен. В действителност това е едно подлъгващо твърдение. Един въпрос. Кой според вас е най-важният сексуален орган? Доста провокативен така въпрос. Добре, вие сте се подготвили много добре. Разумът наистина е това. Защо? Ще ви прочета една статистика. През 40-те години са правени проучвания колко удовлетворени са жените от своята интимна близост с мъжете си. И техният процент е бил от 50 до 70% от тях са отговорили, че са
почти напълно удовлетворени. След 30 години се прави отново същото допитване и отново същия брой жени се попитат доколко удовлетворени се чувстват те в своя сексуален живот с мъжете си. И се установява, че процентът е нараснал. 75% от тях се чувстват удовлетворени. Което показва, че с течение на времето удовлетвореността в взаимоотношенията между мъжа и жената нарастват. Но какъв е парадоксът? Разводите, неразбирателствата, конфликтите също нарастват. Какъв извод можем да си направим? Че има други неща, които определят истинското щастие в семейството. Други фактори, които оказват огромно влияние. За да бъде едно семейство напълно удовлетворено и щастливо, са необходими да бъдат изпълнени поне три фактора на достатъчно високо ниво. Тоест, първо физически. Физически това е може би точно тяхната интимна близост. Обаче се оказва, че интимната близост в семейството оказва влияние едва една 12-та част. Тя взема едва една 12-та част от връзката между мъжа и жената. Това е една много малка част. Виждаме, че следващото ниво е емоционалното. Това са възгледите, стремежите, желанията, чувствата. Много по-важното ниво е духовната посока на двамата, на мъжа и жената. Действително, това определя в най-голяма степен тяхната удовлетвореност от връзката, от живота като цяло. Една статистика казва, че 85-90% от проблемите, свързани уж с секса, в крайна сметка се оказва, че са проблеми, свързани с другите две точки. С емоционалната близост помежду им, с общата им посока, в която вървят, с разбирателството им. Секса се явява като един вид нещо, което се вижда от обществото. Сполучливият сексуален живот е по-скоро резултат от добри взаимоотношения, а не обратното. А не предпоставка за добри взаимоотношения. И така, много често обществото ни атакува с една много различна идея. Идеята е пробвай с различни партньори, за да можеш да намериш най-подходящия за теб. И ето тук е мястото на този най-важен сексуален орган – разума. Дали това наистина е така? Дали наистина, ако пробвам, това ще ме направи наистина щастлив? И тогава аз мога да взема решение. Дали да изчакам подходящото време с подходящия партньор. Хората са повлияни чрез онова, което гледат. Особено мъжете. За мъжете това е много важно. Повлияни са чрез това, което чувстват. Това е характерно много за жените. И всеки един билборд, всеки един плакат провокира младия човек към това. Вземи това удоволствие сега, в този момент. Ще преживееш една огромна радост. Можем да се замислим и можем да прецениме. Всеки един човек, всяка една връзка променя двамата, мъжът и жената, в дадена посока. Когато аз имам прекалено много връзки, аз съм повлиян от прекалено много хора. И когато се оженя за жената, за която съм избрал, дали ще мога да бъда повлиян от нея? Дали ще мога да дам онова, което тя заслужава? Защо трябва да изчакаме до брака? Няколко практични съвета. От една страна Бог ни казва: не прелюбодействайте. Изчакайте, ще дойде това време. Много често се ядосваме на Бог и му казваме: ти ни отнемаш едно голямо щастие. Но не трябва да забравяме, че сексът в брака прилича на една красива, красиво течаща река, която обаче, ако излезне от коритото си, предизвиква огромни, огромни опустошения. Трябва да изчакаме, за да можем да се възпитаме, за да можем да се контролираме. Дори и когато се оженим, пак ще ни се налага да чакаме. Пак ще ни се налага за определени периоди от време да се въздържаме. И ако ние нямаме този навик преди да се оженим, след това отново ще ни бъде много трудно. Спомням си историята за Яков, който изчака 7 години Рахил. Мислите ли, че не е харесвал?
тя е била очарователна. И въпреки това той е работил 7 години и е чакал моментът, когато тя ще му стане жена. Да обобщим. Основният текст, който бих искал да запомним днес, това е Битие 2 глава и там 24 стих, в който Бог ни разкрива кое е точното място, кое е точното място на секс. А именно, първо, необходимо е да остави човек баща си и майка си. Второ, необходимо е да се привърже към този човек, с който иска да бъде заедно. И едва тогава, идва на трето място, двамата ще бъдат една плът. Пожеланието ми е да имаме това търпение, може би, ако е необходимо и по-голямо от търпението на Яков, 7 години, да изчакаме точното място, намирайки точния човек, за да бъде, както Исус Христос ни обещава, животът ни изобилен. Благодаря ти, Слави. Както чухме в началото, следващия път ще бъде още по-интересно. Затова заповядайте. Така, сега ще имаме възможност да зададем някакво въпроса на едно семейство, което е минало през тези перипетии, през тези истории. Това ще покана му като наш говорител и семейство Василеви като наши гости. Добър вечер на всички. Приятно ми е да ви представя тази прекрасна двойка. По много причини. Една от тях е, че сме стари приятели, откакто общо взето сме на този свят се познаваме, доколкото си спомням. И сме сватове. И на всичкото отгоре. И искам специално да благодаря на Мира и Любански за това, че приеха нашата покана да се включат в това предаване. И специално са дошли заради нас да ни гостуват тук. И да споделят с нас своите прекрасни опитности, да се върнат в младостта си, така да завъртят лентата в обратна посока и същевременно да споделят с нас интересни свои преживявания. Обичайните въпроси са за те, които не ви познават. Да кажете все пак по няколко думи за себе си, къде са се родили, какво сте учили, работили в момента и така нататък. Което може би ще бъде интересно за хора, които дали има такива, които не ви познават, но да предположим, а може би от тези, които ни гледат по интернет в момента. Аз съм Любански. Роден съм миналия век. Към средата. Пазаджишко село, Сарая. Учил съм тук в София, вътрешна архитектура и фотография. 2 години в казарма. Да, това вече е интересно. И след това семейен. И 30 години в семейната академия или по-малко? 30, да. 30. Станаха ли? Да. 30 години и няколко месеца. И 9 месеца. Ей, да вече си, аз очаквах, че сте ги направили вече 30, да. Окей, Мира? Аз съм по-малко от него 9 години. Родена съм тука, в София. Тоест Банкя. Детството ми е минало в Кърджали, тук в София, в Стара Загора. И всъщност от Стара Загора се омъжих и отидох на село. Ай, при то. Сега нека да уточним какво е Сарая. Сарая е предградието на Пазарджик. Сарая е така Младост 4, малко по-нататък. Нямаме метро още, ама да, сигурно ще има скоро. А има газова станция за метан, така че има много. Имаме двама сина, вече женени. Имаме снахи и това е. И сте кандидат... Кандидат, дядо. Родители на родители. Обаче още не. Когато му дали времето, както е принципа. Добре, за всички тези мали хора, интересно, кога се запознахте, така, кога между вас прехвъркнаха първите искри на симпатия? Имаше ли такъв момент някъде в миналото? Спомняте ли си точно? Може ли да го определите? Ами, по наше време всички младежи в България от църквата се познавахме. Така че кога сме се запознали, горе-долу, откакто сме се родили. Ако
Ако въпрос е кога се запознахте по-така? Да, да, по-така. Това... Кога се харесахме? Да, да, това имам предвид. Това беше на последния поход. Не. Не. На първия лагер, Паметът който в Адвентна църква е правен изобщо, на Имарет Дере. Няма тук между вас живите. Няма живи свидетели. Да. Не, значи се запознахме, да, в смисъл харесахме се на един лагер в Родопите. Аз, той беше на 24 години, аз бях на 15. Супер, супер. Какви бяха първите впечатления, евентуално? Какво така най-много ви впечатли един от друг? Сега, каквото и да говорим, трудно ще можете да възприемете така. Ако кажа, тя ме впечатли, имаме някакви снимки там, може ли да, така, да тръгнат по някое време, информативно само, за да си припомним това време, защото така може би ще кажете, бе, те говорят на Исус май. Иска да кажа, че тогава съм била по-красива, което е така да сега. Нека не забравяме, че Любански винаги е бил фотограф, така че има и документирани моменти от биографията си. Добре, то, да ги видим. А, тук сме женени вече. Това е гръцкия ни период. Да. Тук сме женени вече. Може да вървят по-бързо така снимките. Тук не си спомням дали сме женени. Да. Това е преди да се оженим. Да. Точно. Ето сега, ако питате какво ме е впечатлило в него, гледай сега какъв пич. Не, той да се е за впечатление си. Не, няма какво. Това е първото ни куче. Значи, връщаме се в младостта. И следващата снимка. Това е сватбата ни. Чичо Димитър Киров ни венча на времето. Нататък. Тук сега за тази снимка искам само да кажа. Познайте къде сме тук. Ако може, познайте. На сватбено пътешествие. Тук сме на меден месец. Медения месец. И аз предполагам, че в контекста на темата съм се справил добре. Ами всичко... Щом като пред вас виждате едно щастливо... Вижте как изглеждам обаче. Млада невеста. Да. Между другото, кой на кого предложи така? Спомняте ли си? Макар че тогава традицията повеляваше момчето да предложи по-сериозно обвързване, но спазахте ли това? Ако си спомняш по, наше, по това време, нямаше такива официални, да падне на колене, да предложи пръстен и така нататък, от среди да му пляскат, особено по филмите. Така. Тогава съвсем естествено вървяха нещата и може някой да му се стори прекалено дивашко, но така беше. Просто в един момент си казахме им, кога ще прави сватбата. Истината е, че той никога не ми е предлагал. Факта, че сте заедно все още, означава, че това се е случило по най-добрия начин. Но имало е, предполагам, някакъв момент, който е повлиял окончателно да решите това да се случи. Така, повратна точка, която е затвърдила убеждението ви. И вие сте казали, от тук нататък това е пътя. Просто връщане назад. Няма да има. Спомняте ли си за този момент? Да, това беше на последния поход на хижа без Бог, зад хижата. Значи, признахте се, все пак има такива неща. Така е. Зад хижата. Да, старата без Бог, нали? Старата, да. Не. Не старата, новата. Да, старата, тя... Аз не си спомням. Тогава бях по-малки. Тя отиде в езерото. Ако питаш аз в кой момент съм се решила, сега да го знам той кога е решил, обаче аз за себе си мога да кажа, че в момента, в който казах, аз съм влюбена в този човек, повече за мен нямаше връщане назад. Изобщо дори не съм се замислила, че има някаква алтернатива. Загадваме екскурзиите с едно прекрасно място. Предстои ни поход тази година. Замислете се добре. Освен тези младежки лагери, това са невероятни възможности, които все още действат. Не по-малко успешно и ефективно. Така, може ли да посочите три неща, които все пак във времето са запазили своя чар, своята красота, които още тогава сте забелязали и с годините сте се убедили, че наистина си верни, истински и ценни за вас в другия? Три неща в характера или три неща във външността? И изобщо във всичко. Не, тя външността се променя, защото ставаме по-хубави, разбира се. Да, така е. Да.
Айде аз да кажа първо. Този път, че се сетих, дай. Значи, ако говорим за външно, защото тук преди малко Слави, като говореше, ми стана интересно, че нали, трябва да се види дали сме съвместими и такива някакви неща. И аз се замислих и си казах, че аз разбрах, че съм съвместима с него, може би на 10-та минута след като се запознахме. Никакъв проблем нямах да знам, че един ден ще ми бъде приятно с този човек. Ако говорим за физически, мога да кажа, че Любански в младите си години, той и сега естествено, се доближаваше до моята представа за красив мъж. Аз харесвам черни мъже, примерно. Сега това не е тайна. Руси мъже не обичам. С голям нос. Мисля, ето сега, например, ще дам един много смешно. Беше. Сега сигурно ще ви е смешно, но тогава на мен не ми беше смешно. Аз като тинейджърка изпитвах ужас от космати мъже. Ама съвсем искрен ужас. И си представи, си казва, Господи, даже съм се молила за това. И казва, Господи, ако ми се падне такъв, аз до него няма да легна. Просто бях убедена в себе си, че това няма да ми се случи. И се молех, викам, аз не знам какво ще правя. Сигурно ще избягам. Така си мислех. И си спомням, когато се запознахме с Любански, в смисъл, запознахме се, когато вече така, как да кажа, радиовълните почнаха да предават на една честота. Си спомням, аз забелязах с удивление, че той не е космат. А тогава епилацията не съществуваше. Тогава мъжете не се епилираха, нали? Значи на похода е бил по къси панталони. Това беше по къси панталони и гол до кръста. Просто. Ти си била абсолютно спокойна. И аз за мен това си казах, ето значи има и такива мъже. О, това е добър знак от Господа. Та мисълта ми е, че нали, външно, ако става въпрос за външно, аз си го харесвах от начало. А като характер, има неща, които и до ден днешен страшно много ценя в него. Едното е, че е много спокоен човек, за разлика от мене. И че когато аз кача градуса и така почна да, нали, чайника ми заври, капачето почна да подскача, той реагира супер спокойно. Айде сега стига, по-спокойно, айде не се връзва и толкова. И аз олекна ми така. Второто нещо, което много ценя в него, е чувството му за хумор. Той умее да обърне в смях и най-страшната ситуация. Което за мен също е много важно. И освен това, друго нещо, което по-късно го оцених в него, в началото не го виждах, той е страхотен баща. Малко мъже така обичат децата си и се занимават с тях. Това беше, нали, много важно за мене. Страхотна майка и съпруга. Ето. Много добър възпитател. Темпераментна и много умна. Определено. Щом като е избрала мен, значи е много умна. Личи си. Така, благодаря ви, бяхте много точни. Отчасти отговорихте на един от моите въпроси, затова няма да го поставям вече, но все пак тази вечер говорим за нещо по-специфично, което засяга интимността, сексуалността конкретно. И тъй като ние сме едно поколение, което порасна преди сексуалната революция, но в никакъв случай не мога да кажа, че е било сексуално усъкътено, или това по някакъв начин му е повлияло да се реализира в тази област успешно, доколкото може да се върнете назад във времето, мога да ви попитам, какъв процент би трябвало да взема интимността в общуването при млади хора, преди още да създадат семейство, при младите хора, във времето на приятелството, на годежа евентуално, какъв процент бихте препоръчали за интимност, за близост? Не говоря за секс, просто за сексуална, по-скоро интимна близост. При различните двойки е различно. Спомням си семейство Флауърс, когато бяха тук преди години, а те отговаряха в генералната конференция за дом и семейство в целия свят към Адвентната църква. Те дадаха пример на един лагер. Колко различни са били, как по различен начин са възприемали нещата. Още не са женени, те са приятели. И на една вечерна програма там край огъня, смях, някой разказвал много вицове, смешни, и момичето така
тя си поставила ръката по едно време в кикота си на неговото коляно. Той казва, ме удари ток. Просто ме удари ток, защото аз, казва, бях възпитан във фермерско семейство. При нас близостта, физическата, моля? Докосване. Докосването беше много рядко и не бях свикнал на такъв вид от взаимоотношения, докато тя е възпитана в... Какво семейство беше? Музиканско беше. Музиканско. При нея... Казва, аз съм отраснала на коленете на баща ми, да. Той непрекъснато ни целуваше и прегръщаше. И ето, при тях едно докосване само, в единия какво предизвиква, в другия нещо съвсем естествено. Така че, когато говорим за една двойка, за единия може да е едно действие да го удари ток, за другия да е нещо нормално. Трябва да се внимава. Не можем да дадем граница, няма проценти. Хора, които... Да, проценти, но тук си спомням. Я, спомниш ли си каква формула дадаха? Докъде се простира границата? Значи този въпрос, когато моите собствени деца ми го зададоха, докъде можем да стигнем, аз го казах малко опростено, но общо взето е вярно. Може да правите всичко, което един ден няма да ви е срам да разкажете на децата си. Може би най-много точно, защото някои хора срама си нямат и на децата си разказват всичко. Нали? Аз говоря за нормални хора. В този смисъл, един ден си представете, че вие имате дъщеря. Как бихте се чувствали, ако тя прави това, което вие правите? Тоест... В този смисъл морала и това, което Господ ни е вложил чрез вярата и чрез словото си, е един вид естествена спирачка. Знам, че не е лесно, минали сме по този път, обаче съвсем не е невъзможно и грам не пречи на сексуалния живот след това. И понеже ти кажа, че си минали по този път, отваряш така една вратичка за моя въпрос. Какво ви е помогнало да запазите именно тези рамки на християнско благоприличие до момента, в който вече сте били благословени? До голяма степен възпитанието и после сериозното отношение, чувствата, любовта. Ако аз обичам този човек от среща, не бих си позволил. Повече отколкото аз смятам, че е необходимо. Или има някаква граница. Спомням си, възможно ли е? Възможно ли е преди брака? Живот преди брака без секс? Да. Един от моите синове, който е иззет на някой от присъстващите тук, с неговата бъдеща годеница са в... Не, бяха сгодени вече. Бяха сгодени ли? Да, сгодени и спират го катаджи. И той за дрегер, за да го проверят за алкохол. И той казва, абе аз не пия. Да. Те ви въобще не пиете ви. Ти сигурно и не пушиш. Да, не пуша. Сигурно и по жени не ходиш. А ми казва, да. Не, той казал, това е годеницата да, ми и ние с нея не правим секс. Да. Обаче как беше? И не, и катаджията му казал, ами аз тогава вземата да, се стрелям, се не мъчиш. Да се не мъчиш. Той не може изобщо... да предположи, че такова нещо е възможно. Това в рамките на шегата. Значи, защото ти питаш кое ви помогна. Според мен едното беше, че ние живеехме в различни градове. Да, наистина е така. Значи, изкушенията са по-малко. Няма какво да се залъгваме. Ние заходихме 4 години. Тоест, какво сме ходили? Така да е, пишехме си писма. И то най-конвенционални. Нали? И виждахме се, естествено, за тези 4 години по 4-5 срещи в годината сме имали истински. На панир, на екскурзия? Идвам на гости. На сватба? Той идваше на гости някакъв път в Стара Загора, обаче тайно от нашите, защото те не даваха. Но мисълта ми е, че това е едното, което помага. В този смисъл аз го казвам, сега мен лично ме притесняват тези дълги връзки, които се създават между младите хора. Стават гаджета и ходят 10 години. Е, какво ходиш 10 години? За какво ходиш 10 години? Не се жениш. Нали, за мен това е много странно и питала съм много такива двойки. Добре, що не се жените?
Ами, нямаме пари. Е, ти като се ожениш, имаш ли пари? Те, къде ще дойдат ти? Де да знам, няма логика. Да не говорим, че дълга връзка, особено ако двамата са, живеят заедно, виждат се всеки ден в училище или на работа, в църквата, постоянно са заедно, ами естествено, че изкушенията са големи и за мен опасността си нараства все пак, това си са нормални млади хора. И другото, което си е дисциплината, не знам, може би ние принадлежим към поколение, което когато се каже, че нещо не може, значи не може, не мислиш повече и не мрънкаш, що не може, ми не може толкова. Ви изглежда, не може да го проумеете ли, ясно? Как в така, много внимателно слушах това, което казваш, Мира. Как си представяш връзката между духовната близост, духовното единение, духовното обвързване и интимността? По какъв начин си влияят взаимно? Считате ли, че изхождайки от мисленето на съвременния млад човек, може би до някъде и нашия опит, считате ли, че физическата близост би спомогнала за създаване на по-дълбока духовна връзка или по-скоро обратното? Сега ти го ми говориш за след сватбата или преди това? Преди. Защото има голяма разлика. За след сватбата те са взаимно свързани. И едното, така. И другото. Обогатяват се взаимно. Обогатяват се. Преди сватбата... Значи, за мен, аз тук си спомням един цитат на Добсън. Може би повечето от вас го знаят като автор. Той казва... Най-голямата измама е, че двама души се опознават по-добре, ако правят секс. Mm-hmm. Той казва, точно обратното е. В момента, в който една двойка започне да прави секс, от тук нататък те не мислят за опознаване, mm-hmm. те мислят само като се съберат, къде да се усамотят, терен да си намерят. И на практика опознаването прекъсва. И това, което преди малко Слави говореше за двете крайности, мен ми стана много смешно. Нали, казва, преди сватбата спът, пък после не ще да спи с тая жена. Ами то, когато е трябвало да се опознаят, те са правили секс. И като дойде време да правят секс, тогава се ще да се опознават. Значи времето да опознаеш този човек и да разбереш дали е за тебе е точно преди сватбата. И то, когато не спиш с него, ти го виждаш с други очи. Веднъж започнете ли да правите секс, го гледаш с други очи вече. Така че за мен Господ си ги е измислил нещата, а ние сега се опитваме да го измислим повече от него. Излишно е. Добре, при това положение няма ли опасност да се окажат несъвместими сексуално след като се оженят? Това е твърдението на много съвременни двойки, че секса има много голямо значение за брака, че това удовлетворение и удоволствие, което всеки трябва да изпита, е много важно и съществено за връзката. И тъй като е опасно по-късно да се окажат несъвместими сексуално, трябва да бъдат убедени, че не е така. Някой от тук присъстващите може ли да ми обясни какво означава сексуално несъвместими? Бог ни е създал мъж и жена. Универсални. Универсален размер. Какво означава несъвместими? И колко време е необходимо, за да разбереш дали са съвместими или не? Аз разбирам какво се крие за този въпрос, че с един човек може ти е приятно да го правиш, а с друг не. Да, със сигурност е така. Аз мога и за себе си да кажа дори до ден днешен, че съм жена на 100 години. Мога да кажа, веднага още един мъж, като се запознавам с него и още като се ръкувам с него, аз знам дали той е мой тип или не. Няма нужда да приспивам с него. Просто на мен ми е ясно дали този мъж е от моята порода или не е. Също се отнася за жените. Естествено, значи има и много други неща. Аз винаги съм казвала, че един мъж, за да се разбера дали съм влюбена, е той да ми мирише на хубаво. Това е много важно сетиво. В момента, в който аз започна да го харесвам как ми мирише, значи нещата вече са прещракали. Мисълта ми е, съвместимостта се установява още когато ние застанем един до друг. И плюс това, аз съм влюбена в него. Как му съм несъвместима? Аз съм влюбена в него. И той е влюбен в мене, ама не сме съвместими. Ако мога ми го обясните това... Може би тук така се прокрадва въпроса дали пък той няма да излезе след това дефектен нещо. Ама той, ако е дефектен, той би трябвало да си го признае преди това. Да, и също се окаже импотентен мъж. А той би могъл също и да не знае. Няма да знае. За жената. Айде, Холан, не, няма това да знае. Това се отнася и за жената. Може да се отнася също.
Значи, може би е добра някаква консултация предбрачна с сексолог. Не, не, аз просто да си мисля, че един мъж много добре знае харесва ли жени или не харесва. И сега не има нужда да спи с някой, за да го разбере. А, да, да. Ясно. Каква ориентация има, по принцип, да, да. По отношение на сексуалните въпроси, аз избягвам да давам пример нашото, моя личен сексуален живот, за да не направя така, да не прозвучи като... Да не комплексирам. Да, да не комплексирам. Така, че... Това е една много интимна сфера и все пак тук е един провокираш въпрос. Смятате ли, че понякога вече при жените двойки би могло сексуалното общуване да се използва за манипулация от една или от друга страна? Да, от мъжа или от жената, говорим вече в семейната. Може и от мъжа и от жената. Да. Мисля, че не е най-доброто, но има моменти, в които има своето място. То е документирано и библейски, между другото. Да. Значи, ако ние сме скарани, обаче, айде, ще взема мъжа за пример, аз искам интимни отношения, а не съм си не съм се извинил, не сме потушили огъня, мисля, че не, ти си задължена, не може. Не става така неща. Значи, зависи на кое казваш манипулация, т.е. ако аз го изнудвам му давам, нали, само, за да, само когато той ми даде нещо, това вече е търговия и това говори за сделка. Нарушени духовни взаимоотношения. Вече любовта като че ли се е изместила. Но иначе, мисля, че това не е манипулация, аз не би го нарекла така. Когато съвсем откровено в един момент аз казвам, не, не искам. Това не е манипулация. Има си момент, когато човек не му се иска. Това е съвсем нормално. Така, понеже разговорът се вложи между семейни хора и е много естествено той да премине в една по-специфична сфера на интимност, искам да обещая на всички кандидат годеници, че на тях им се полага една безплатно обучение, един безплатен курс, разговор с вашия пастор, когато вече сте годеници. В някои по-интимни области, за които мястото не е тук и не е в момента. Така че този наш семинар, който в момента водим, ви дава най-обща ориентация, най-обща представа, най-обща картина за общуването на духовно, на интимно, на емоционално ниво. Но когато вече вие обявите вашия годеж, искрено ви препоръчвам да се срещнете с вашия пастор или с човек, на който имате доверие и да си направите една предбрачна консултация, в която много неща от тази сфера и от тази област биха могли да се поставят съвсем откровено, съвсем открито, съвсем честно на масата. А това ще ви спести, предполагам, някои болки, разочарования и неудовлетвореност, която ще се окаже с годините на празна или безсмислена и ненужна. Сега, за ваша радост, отново имате думата да зададете въпроси на тази семейна двойка. Ако все пак нещо желаете да споделите с тях, да ги попитате и след това те ще отправят своите пожелания към вас. И така, има ли такива въпроси? Някой гори ли от желание нещо да попита? Те бяха много изчерпателни и може би са ви обезоръжили. Предварително са ви взели въпросите. Добре, вероятно наистина е така. Отговорили са предварително на тези въпроси. Ами, Мира и Любански, имате право на вашите пожелания към тези страхотни приятели тук. Какво бихте им споделили? Бих ви пожелал да изживеете едно истинско приятелство с бъдещия партньор в живота. Да изживеете неповторими мигове на опознаване и след това едно годеничество, което да бъде страхотен старт по-нататък в живота. Защото изживейте нещата така, както Бог ги е предвидил, както Бог ги е планирал за вас. Всичко останало не вярвайте. Не вярвайте на Холивуд, не вярвайте на пресата, не вярвайте на тези, които лъжат ви. Да знаете, лъжат ви
че ще опознаете по-добре, че ще се чувствате по-нататък по-добре. Не вярвайте. Бъдете щастливи по начина, по който Бог чрез свещеното писание ви съветва. Аз бих казал още нещо. Недейте да създавате връзки преди да сте решили да се жените. Знам, че това сега не е модерно. Обикновено едно момиче, което е минало 22-3 години, да кажем, още учи и така нататък, няма намерение да създава семейство. Ако няма гадже, почва да я мислят за дефектна. Същото се отнася и за момчетата. Ако той е станал мъж на 25 години и няма гадже, почва да го питат обратен ли си. Просто в такава култура живеем, но да имаш гадже, за което нямаш никакво намерение да се жениш, това е едно, че е напълно безсмислено. И второ е, не е библейско. Не е Божия ред това. Тоест, когато вече в ума ви се зароди идеята, че искате да имате семейство, чак тогава започнете да, дето се казва, да се оглеждате и да търсите. И когато сте сигурни, че сте открили човека, се женете. Просто няма какво друго да правите с него, освен да се ожените. За мен това е най-естественото нещо на света. Уверявам и мога да го кажа от опит, знам, че не ми вярвате, но аз пак ще си го кажа. Божия начин е най-добрия. Ние го казваме от опит. Имаме 30 годишен семейен стаж и слава Богу, до сега не сме имали проблеми. Така че в това отношение, за съжаление, голямата уловка на Сатана е, че в това няма втори опит. Веднъж, когато го направите, няма как да се върнете, да изтриете, нали, няма делит. Това нещо остава завинаги. Затова просто е, това е въпрос на вяра за мене. Да повярвате, че това е по-добрия начин, гаранции няма. Гаранции ще има само на небето. Но все пак, колкото по-близо се движите до Божия начин, толкова вече се повишават гаранциите. Уверявам ви, някой казва, че да си женен е скучна работа и че брачното легло е най-голямата скука на света и че ако нямаш любовница, си умрел. Казвам ви, нищо подобно. Дето каза Любански, лъжат ви. Наистина ви лъжат. Защото дявола така му се иска. Това е най-бързия начин да ни се сипе духовно. Затова ви казвам, хубаво е да си женен. Даже става все по-хубаво. Даже като си отгледаш децата и заминат надалече, става най-хубаво. Благодаря ви, аплодисменти. С най-добри пожелания. Благодаря много за интервюто, за отговорите. Така, ако искате да се запишете за нашите лагери, може да се обърнете към Слави. Той има цялата информация, която ви е необходима. Така, продължаваме към така най-интересната, може би, част, дискусията, когато ние ще можем да споделиме, ще можем да кажем мнение, да чуеме някой друг, не само Слави и Емо, не че те говорят лошо, но хубаво е ние да си споделяме. Затова ще имаме 4 групи. Едната ще бъде при Весето, едната ще бъде при Кари, така отзад Фико ще има група и тук ще има Слави. Затова може да се разпределиме, не в една група са 15 човека, в друга 3, защото е хубаво да можем да споделяме. Приятна дискусия! Така, дискусията ще може да продължи след малко, тъй като трябва да имаме така нещо като официален край, който да приключи нашето събитие, за да може всеки да се чувства окей да си тръгне, ако иска, или да прави нещо друго.
Затова да ви кажа, че на последната тема няма да има край дискусията. Ще бъде до когато се искате. Затова чакайте до 10-та тема. Затова сега ще се помоля в края и после ще мога да продължат, ако искат дискусиите, и всеки ще може да бъде готов да си тръгва или да прави каквото си иска. Затова сега ще се помолим. Татко святи и праведни, Господи, благодаря ти, че сега можем да дискутираме, че можем да чуваме толкова много важни неща за това училище, за брака, което в момента бихме искали да караме и караме. Господи, моля ти се да ни помагаш и наистина да можем да осъзнаваме как да си избереме подходящия партньор и ти да ни водиш в това начинание. Пази ни, докато се прибираме. В името на Исус те моля, амин. Така, другия път Слави обеща темата да е още по-интересна, затова заповядайте.